Здравейте, пичове! Днес ще играем лекарски грижи. И хора, тази мисия без да исках, нещо ми бъгна GTA San Andreas и трябваше пак да снимам на тази мисия. Скина ми е различен, това е един друг от моите светове. Наистина. Мали, скоро идвам на спирката. Oh, Johnny, я мога пире. Мисля да взема и тази кола, по-добре. Тъс не ли от той? Ей, тази кола, не е линейката, наистината кола, малко по-напред е. Това не е ли от армията? Ще малко ми заприлича на армията. Би трябвало най-далечния да се окаже той. Ей, този ще дойдем. Запомнете, пичове. Винаги средния се оказва той. Поне така смисля, защото когато правих този епизод там ми се бъгна GTA San Andreas и май то, защото 5 часа преследвах Елзи и за сигурност е Ейтос. Да, виждам го. Джони би трябвало да е в останалите линейки. Значи ще проверим и този. Защото минали път проих този 5 часа го гонех. Да, той беше. Така, ще... Ари, ходи по магистралата. Пичуе, когато дойде на магистралата, защото аз миналия път го убих на магистралата, може да ви кажа... Не, направо... Ще гледате какво се случва. Екшена продължали. Аре, ходи по магистралата. Ох, ще си взема друга кола. Ще се моля съм вра, не мога. Но ще взема мотора. Магистралата, супер! Той ходи по магистралата. Сега, когато дойде един завой, ще прекъсна там. О, не, идват два завоя. Няма го настигна. Да, знаех си. И някой от тях странно. Аз си... Ари бе, не игре. Това е
втория най-як мотор, следващия NRG 500. Откъде знам ли? То с бръмчи най-яко, другия е най-бърз. А е важно по-бързия. Макар че то си изглежда по-як. От тук го виждам. И от тук го подушвам. Малко остапи, че. Ей, гадните пи вече ма загониха. Плюс стои. Ари, CJ, негре. Ти заседнали? А, шофьора е убит. Шофьора бил убит. А, супер! Сега... Уио, това е първа помощ. Уио, уио, уио. Уио, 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 уио. Сега на онзи със SMG-то ще го бяг. Не мисля, че ще... А, даже го бих вече. Кога стигна на полицейската мисия, ще ви се обадя. И пиче ходи с кола, ама тя заседна някъде и бях близо и реших да ходя преди там. Аре, да видим колко е далеч. Леле, мале, там ли бе? Еми ще пристигнем с самолет. Шегвам се. Аре, когато намерих кола ще... А, не. Ето я колата, която търсих. Еми ще пристигнем, когато потегли самолета. Окей. Хора, да спрели на пауза, да не спрели, пътуване, ще ви доскочи, ще пусна пауза. Да стигне там, не. Всъщност пишете в коментарите, аз де имам 6 абоната, до никъде не довежда. Самолети. Виждате моите проумения. Не бих казал, че са проумения. Виждате, за 0 време почти стигнахме до летището. Даже вече го стигнахме.